Добре дошли в света на Торей и търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага гъвкав инструментариум за обучение на сектора на търговията на дребно. Нека проучим сътрудничеството в търговията на дребно. Сътрудничеството може да трансформира вашия пазар на дребно и да ви разграничи от конкуренцията, увеличавайки способността ви да се откроявате и да бъдете отличителни. Като търговец на дребно трябва да познавате добре клиентите си. И фокусът на сътрудничеството ще бъде как да подобря изживяването на клиентите си и как да ангажирам клиента си. В този взаимосвързан свят вашият успех зависи от това с кого си сътрудничите. Изграждането на правилните партньорства увеличава вашите силни страни и подобрява това, което можете да предложите. Това може да ви направи по-успешни, но винаги имайте предвид, че колкото повече си сътрудничите с другите, толкова повече ще трябва да се научите да се адаптирате. Ето две примера за ефективно сътрудничество. Първи пример. Търговци и дистрибутори. По-малките търговци на дребно нямат големи дистрибуторски центрове или капитал, за да се справят с целия си инвентар. Следователно дистрибуторите винаги са в картината. Дистрибуторите започват да предлагат услуги за доставка. Следователно търговците на дребно могат да издигнат отношенията си с дистрибутори на друго ниво, като споделят повече от своите данни с дистрибуторите. Друг кораб означава, че търговецът на дребно никога не трябва да прави действителна инвентаризация и използвайки дистрибутора, търговецът на дребно може да увеличи продажбите онлайн. Втори пример. Търговците на дребно и операторите на емолове се обединяват, за да предложат голяма платформа за онлайн пазаруване за сътрудничество. Много малки магазини за търговия на дребно не могат да си позволят да имат високотехнологична онлайн платформа. Наличието на съвместна платформа за сътрудничество генерира повече трафик и оптимизира съвместния онлайн магазин. Сътрудничеството не е просто модна дума. Това е билет за растеж. Ако искате да процъфтявате, трябва да осъзнаете, че не можете да работите сами. Дори гиганти в търговията на дребно като Amazon и Walmart разбират стойността на сътрудничеството с трети страни. За да научите повече за управлението на бизнес на дребно, включително възможности за сътрудничество, посетете нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.